Ampak sam na popravka za poreden pan. Veče dve godine izpitite žel. Cakaš primka imam okolo vrata i nadušvam pak провала без духа. И като поестен стъпал съм на стол, който с три сгръмнат крак е стари скоробен. Балансирам трудно, люшвам се напред и като по чудо или за късмет пак успявам някак да се задържа. Бога за тройчица сега, моля се на Бога за тройчица сега.